Уважаеми зрители, при нас в студиото вече има Валерий Попов. Той е финансист и добре познат за зрителите на Алфа. Здравейте, господин Попов. Здравейте на вас и на вашите зрители. Много ми е приятно винаги, когато гостувам при вас. На нас също е винаги удоволствие да поговорим по някои теми, които обаче са свързани с финансите и обикновено в нашето общество това не е свързано и с щастие. Може би за тесен кръг хора е. Но сега се очаква да бъде изготвен бюджет, някакъв, може би, магически бюджет. Как бихте го коментирал вие? Ами винаги в последните няколко дена се коментира бюджета и така през скоби излиза сакралните 3% от така наречения бюджетен дефицит, които за мен са непостижими в момента в това състояние на публичните финанси. И ще ви кажа защо. Приходната част няма как да се увеличи чак толкова много, по проста причина, че и абсолютно всички с политически партии в момента стигат до мнението, че не трябва да се увеличават данъците. Mm-hmm. Конкретно. Дори да има така увеличаване на, тоест, на приходите от държавните дружества, т.е. дивидента да не се усвои от държавата на 50 на 100%, айде да не е на 100%, но и 90% да има 10% за развитие на тия дружества, това е около 1 милиард и 200-300 милиона, което няма как да Завишат. Чисто статистически, т.е. само цифричките се завишат без реалността, това дава ли им възможност или пак не е работещо? Според мен няма да е работещо в този момент. Тогава как? Според мен ще има актуализация на бюджета. Сега ще се приеме бюджет с 3% бюджетен дефицит и след това ще има една актуализация, може би есента, която ще бъде свързана с около 4,5%. Аз винаги съм се учудвал защо трябва да се съсредоточаваме върху бюджетния дефицит, да се фиксираме само върху това понятие бюджетен дефицит. В крайна сметка, икономическата и финансова политика на една държава е свързана с увеличаване. Нейната основна визия е свързана с увеличаване на благосостоянието на населението или за задържане на инфлацията и на безработицата. Но бюджетният дефицит фактически са поредица от неща. Не е свързано само с една цифра. Още повече, че трябва да ви кажа, че редица страни в Европейски съюз ще ви кажа точно число 11 за 2023 година с бюджетен дефицит над 3%. И в тази група страни влиза най-мощната икономика в Европейски съюз, немската, която в момента е с бюджетен дефицит 4,6%. Mm-hmm. Френската е с 5%, като миналата година беше с 7%. Ще стартира ли наказателна процедура? Не, не. Тях? Защото мастрицките критерии след 2020 година, специално за бюджетни дефицити към дълга, към брутния вътрешен продукт, са суспендирани вследствие на кризата, която настъпи вследствие на пандемията, сега на войната. За миналата година има много големи публични разходи в най-големите икономики. Ще ви дам и друг пример. Великобритания с 11% бюджетен дефицит. Въпреки че е извън Евросъюза, това е една третата по мощност икономика. Съединените американски щати, които са най-мощната икономика в света, при няколко дена, буквално седмица, дигнаха тавана на дълга и избегнаха фалита. Нали, конкретно. Беше ясно, че няма да има фалит, естествено, но те са с 8% бюджетен дефицит. Да не говорим за тяхната задлъжнялост, която е към 131% дълг към брутен вътрешен продукт, 31 трилиона и 500 милиарда. Конкретно и президента Байден каза, че преодоляването, нали, повишаването на това на дълга е огромно достижение за американска демокрация. Така че, но да се върнем в страните от Евросъюза. Огромно постижение за американската демокрация. Извинявам се, там спрях някъде. Как? Да, това бяха неговите думи. Имаше официално изявление по CNN, което беше предадено. Господин Попов, аз оставам с впечатлението, че богатите държави всъщност са длъжници. Ами да, най-богатите са най-големите длъжници. А по-бедните? Ами на тях не ни дават дългове, т.е. не ни дават кредити. Така че, между другото, има страни в Африка, които са с нулев бюджетен дефицит. Mm-hmm. Конкретно сега ние какво трябва да направим? Значи, защо ли са в еврозоната? А защото, аз казвам, сам по себе си бюджетният дефицит не е индикатор за развитието на икономиката. И ще се върна пак. Най-богатите страни имат най-високи дългове. Конкретно, ние сега какво трябва да направим? Да спрем социалните програми. Ако спрем социалните програми, ако спрем увеличаването на пенсиите, на заплатите, може да имаме и нулев бюджетен дефицит, дори и излишък. Примерно някои страни в еврозоната, наистина, като Дания, например, за 2022 година има 3,3% бюджетен излишък. Ирландия също, Кипър също. Някои страни имат нулев бюджетен дефицит.
Тоест, техните приходи са равни на разходите, което говори за много точно планиране. То не е много добре и да си с много голям излишък, защото пък говори точно обратно за недобро планиране на публичните финанси, конкретно. Другият индикатор е голямата задлъжнялост, кредитна, което също не е индикатор пред скоби. Давам пример с френската икономика. За последните няколко години нейният дълг фактически достигна 111% от брутния вътрешен продукт. Това е... Никога Франция не е имала такива показатели. Увеличи се 220 милиарда конкретно за последните 3 години. Южните страни по принцип са с много голяма задлъжнялост. Говоря за южноевропейските страни, говоря за страни като Испания, като Италия. Италия е с 8% дефицит за тази година, за 2023 година. Гърция традиционно с високи дефицити и голяма кредитна задлъжнялост. Но виждате каква е гръцката икономика, въпреки че бяха пред фалит. Нали? Mm-hmm. При няколко години се говореше за фалит, почти за фактивен фалит на Гърция. Техните социални разходи са много по-големи от нашите. Именно и тук остава един индикатор, който въобще ние в България не го оценяваме. А именно индикатора, който измерва състоянието на обществото ни като такова, не само като държава и като статистика. Междуфирмената задлъжнялост. Огромна е. Състоянието също... на дълговете към банките от страна на физическите лица. Повишават се. Но то в момента, ако се отнесем тези маркопоказатели към така моментната конюнктура, ето вчера излезе едно социологическо проучване, в което 75% от анкетираните са казали, че не могат да посрещнат, не могат да финансират своите ежедневни разходи. Да, 75%. 74% казват нещо друго, че техните заплати са замразени за тази година и фактически кое означава обедняване. Но ние няма как да не посрещаме такива големи, т.е. разходите и индексацията на доходите на големи социални групи от населението. Сега, добре, че това правителство прие, нали, предложението от предното и има консенсус на Народното събрание за увеличаване на пенсиите на всички пенсионери с 12,5%. Колкото е темпа на инфлацията. И ще ви кажа, че ако го няма това увеличение, около една трета от пенсионерите ще бъдат под прага на бедността. Тоест, прага на бедността за 2023 година е 504 лева. Моята майка е също с такава пенсия, 460, малата пенсия. Добре, че баща ми да взима по-голяма пенсия, за компенсира. Но това е моментната конюнктура. Дори след това увеличение с 12, тази индексация на пенсиите с 12,5%, около 300 000 пенсионери пак ще бъдат под прага на бедността. И ще ви кажа това защо е така. Защото от 2008 до 2020 година пенсиите на пенсионерите не бяха адекватно индексирани. Дори и трите правителства на ГЕРБ, там индексацията беше минимална. И друг е въпросът, че, нали, това е много дълга тема конкретно за пенсионната система, но това са фактите. Не, тя е важна. Вие споменахте Италия. Италия може да е задлъжнява държава като държава. И Гърция също. Разбира се, Гърция. Аз си избрах Италия като пример, защото да. Това е държавата и с най-дълга продължителност на живота. На живота и като качество Европа. На живота. Абсолютно. А говорим за Европа, да. Тоест, все пак, още по-висок критерий. Доста по-различно е положението в България. Еми, доста по-различно. Ние сме на последно място. Ние, нали, уловяваме всички негативни класации, но ние сме на последно място в Европейския съюз по продължителност на живота на жените 78, на мъжете 72 години и половина. Така че на този фон... Просто е различна ситуацията ни. И като става дума за еврозоната, разказите и фактите, описанията за това през какво са преминали страни като Испания и Италия са шокиращи, но за нас би било много по-различно. По-различно. Аз затова казвам, че няма как с 3% бюджетен дефицит да финансирам всички тези социални разходи, социални програми. Говореше се за увеличаване на минималната работна заплата. Разбира се, парламента го отхвърли. Няма как... ние да бъдем преуспяваща държава с най-ниските доходи в Европа. Напротив, най-високите доходи, най-високите пенсии в Европейския съюз се държат от най-силно развитите икономически страни. Mm-hmm. Ето, дам ви пример пак с Дания. С Дания, с Швеция, най-високите пенсии, най-високите доходи фактически са на тези страни. Mm-hmm. Няма как да не увеличаваме плавно и постепенно по швейцарското правило тук нататък. Не знам дали ще е дори и достатъчно тези социални разходи на това поколение, което построи България всъщност, на нашите родители. Не може да ги оставим и пак казвам, дори с това увеличение от 12,5%, 300 000 пенсионери ще останат под прага на бедността.
конкретно? На практика ние много пъти сме говорили за монополите в България, монополите в енергетиката или пък монополите, електроразпределението подчертавам, или пък монополите в комуникациите и други сектори на обществото ни. Но няма ли монополизиране и на парите? Няма ли съсредоточаване в отделни кръгове на огромно количество пари, което пък води до... Еми тя ножицата така... между най-богатите и най-бедните, нали, фактически се увеличава. Даже онзи ден четох в някои от специализираните сайтове финансови, че България за миналата година, забележете, е на трето място в Европейския съюз по брой на закупени нови ферарите. На първо място, да, на първо място е Монако с 15, ние сме на трето с 12. До година, уважаеми зрители, се надявам да се представим по-добре в класацията. 12 ферарите. 12 чисто нови ферарите, да, закупени от... Мен ми е чудно, примерно, колегите от НАП, дали няма да проверят тия 12 собственици на ферарите, дали си плащат редовно данъците в България? Как казахте, това ни отрежда трета позиция? Трета позиция. Не мога да сетя коя беше втората страна. Ама сигурно някои от големите економики, или Франция, или Германия, или Велико. Със сигурност са ни от тези трети страни. Княжеството е на първо място, но там е ясно, нали, там те разчитат... Те са офшорна зона и фактически са пристан на много милионери. Аз съм сигурен, че в някоя друга марки може би ги бием. Тук със сигурност. С тази конкретно изоставаме. Аз не се съобразих, че все пак споменавам. Но едва ли е толкова широко достъпна тази марка? Имате при Ферари? Да. Еми, минимум 500 000 лева е едно чисто ново Ферари. Да, пак казвам, че не искам да рискуваме да влизаме в рекламни разговори. Просто го казах както подробност по отношение на... Това е картина на латиноамериканска или пък такава африканска страна, която често става обект на бунтове, въоръжени с блъсъци. Така изглежда малко картината. Ами натам отиват нещата. Ние в някои прави предания също с теб сме говорили за структурата на българската икономика. България е една свърхиндустриализирана страна 89-та година, когато настъпиха промените. Сега е деиндустриализирането. Няма производство. Няма как да задържиме образованите млади хора, така ако мога да вмъкна от разговора на предният ви гост, нали, и темата за образованието, което, честно казано, няма никакво отношение към пазара на труда. Нека да има езикови класически гимназии, но къде би намерил приложения един машинен инженер в България? Пример. Да. Няма как да дойдат и големи инвеститори без да има подготвени кадри за тях. Да, говорите за инженерните специалности. Ами да, за технически специалности като цяло, примерно. Да. Аз така да кажа, че и за по-такива по-специалности, които могат да бъдат изучени в техникум, да кажем. Да, да. Дуалното образование, и за което толкова много се говореше. То само се говореше, май. Да, абсолютно. И то в България само се говорят за такива сериозни неща. Резултатът е, виждате какъв е. Оказва се, че това е един сектор, който предлага и може да предлага по-точно високо заплащане, но няма на кой. Няма кой да получи тези пари. Да, съм сигурен, че има много желаещи. В крайна сметка, образователната система, аз самия съм бил преподавател 7 години в средни училища, е доста консервативна. И една така реформа трябва да се налага с течение на дълги години. Нали? Не от днеска за утре, в крайна сметка, по отношение на образованието. И то трябва да бъде съобразено с пазара на труда, ако искаме да привличаме така сериозни инвеститори и сериозни инвестиционни потоци тук в България. Както, между другото, го правят други страни, които са извън Евросъюза. Нашите инвестиции за миналата година са много по-малки от една Сърбия, например. Ще поговорим за това, но тук сега колегите ми помагат, като изпращат информация, която отнеси. И тя показва, че така с известни затруднения за покриване на всекидневните разходи 35,8% от населението, трудно 26,8%, много трудно 14,2%. Аз също видях това проучване, за което вие говорихте по-рано. Ето тук обаче имаме и отнеси данни. Горе-долу са същите, общо сумирани са към 65-70%. Да. Ами тази картина какво ни показва? Показва, че всички правителства след 90-та година, тяхната политика по отношение на увеличаване на благосъстоянието на българското население е погрешна. Ние нямаме стратегия в нищо почти. Изключвам тази, нали, това служебно правителство, второто на президента Радев. Имаше стратегия в следващите 50 години за развитието на българската енергетика, нали, което се свързва с изграждането на 4 нови блока на атомни електроцентрали, съответно 2 в Белене, първите 2 и 7 и 8 фази в Лудуй, което е позитивен така пример. Но ние по отношение на други основни неща в сферата на икономиката нямаме конкретно никаква стратегия. Може ли България, която е
дълги години вече членка на Европейския съюз и имаме самочувствие, че сме членове на Евросъюза, да е една от малкото страни, която няма, например, родно производство в сферата на черната металургия. Ма това дори е свързано с, бих казал, и с националната сигурност, с един друг важен отрасъл, какъвто е строителството. Ако се върне на бюджетния дефицит, там има едно друго изследване, което показва, че няма откъде дойдат големите приходи в приходната част. По проста причина, че последните данни сочат, че за първите 4 месеца на тази година има сериозно забавяне в темпа на промишленото производство, както в сферата на добивната промишленост, така и сферата на преработващата, като за периода април 2022 до април 2023 година това забавяне има двуцифрен ръст, двуцифрено изражение 12,6%. Което се дължи и на общата конюнктура в Европа, на рецесията, която в момента се очаква в най-мощната икономика, каквато е германската. Данни излизат отдавна, че да. Германия влиза в рецесия, но еврозоната вече със сигурност влезе. Второ поредно 3 месече. Абсолютно. Така че, като говорим за 3 месече, не се очакват някакви чудеса от храброст за второто и третото и четвърто 3 месече. Това е тенденцията, вече е готова. Като споменаваме този период, в него се случи, или поне в изминалото 3 месече, се случи нещо, което до сега не го бяхме виждали в българската история, и то по отношение на енергетиката. Станахме вносители. Ами, това се очакваше. За съжаление ще го кажа, че това е не само... Това е тежка констатация за развитието на нашата енергетика. Дано е само конюнктурно, в само моментно състояние, защото и това сега потвърждава пак правилото, че българската енергетика няма друга перспектива пред себе си, освен на развитието на ядрената си енергетика. На мен ми се иска да сте прав и това да е конюнктурно, имам предвид за началото на вашето изказване, само че то се случи през месец май. Месец, който не е свързан с някакво тежко енергийно, тежка енергийна употреба, да кажем, от страна на общество. Имаше преди около месец извеждане за няколко седмици на Пети Бок на АЕЦ Козлодуй. Вие виждате, когато се изведе тази изключително важна мощност в България, която дава една трета от целият обем на произвеждащите на електроенергия, какво се случва. Миналата седмица така прочетох една информация за ПАВЕЦ Шира, че има твърде голяма вероятност, ако наистина има така устаряване и износене на метала, там разходите по нейния ремонт достигнат милиардни изражения, честно казано, което ще е много тежък констатация отново, тъй като тя балансираше енергийната система. И отново казвам, около нас се строят постоянно атомни електроцентрали. Това е бъдещето в развитието на ядрената енергетика. Дори и в така сферата на малките модулни ядрени реактори, които произвеждат до 100 мегавата, до 100 до 300 мегавата конкретно, но няма вече време за губене. Ето, ние, като т.е. страна, която развием ядрената енергетика за мирни цели, сме в най-елитарния клуб в света. Ние пускаме първия си ядрен реактор 1974 година до 1991 година. Вече на площадката на АЕЦ Козлодуй са изградени 6 такива реактора. За съжаление, след 1990 година, по редица причини не искам да се пускаме в тях, защото те са ясни. България закри първите си 4 ядрени реактора, които... Тогава ни излъгаха, че това ще го компенсират с изграждането на АЕЦ Белене. Да. После ни излъгаха, че ще компенсират изграждането на АЕЦ Белене с правенето на реактори в Козлодуй. Не знам как и откъде, но някакви реактори в Козлодуй. Да не се окаже накрая, че май вноса е изхода. Еми, ние пак се връщаме към темата за стратегия. Ние нямаме... Хубаво е, че вече има такава в сферата на ядрената енергетика и ние трябва постоянно да неотлъчно да следваме. Без значение кое правителство е на власт в България. Дали ще бъде ляво или дясно. Това е една, тази тема е свързана с националната сигурност на страната. Конкретно. И с възможността България да привлича големи сериозни инвеститори. Защото един инвеститор, първото нещо е законността, разбира се, в страната. И ако е сферата на тежката индустрия, естествено, че го интересува каква ще бъде, на каква себестойност ще бъде енергията, която той фактически ще получава тук на територията на страната. Той дори и склад да е, пак ще го интересува. Разбира се.
Това е съвсем логично. Крайна сметка, абсолютно. Ето го обаче крайния резултат. 31% нагоре. В цената на електроенергията. Цената на електроенергията, да. Ако да кажем, това се е дължало на профилактика или нещо, което се е случвало в АЕЦ Козлодуй, сега, когато пети блок, както казвате, се върне в своя потенциал, ще падне ли с 31% цената? Ми, не знам. Фактически аз не съм чак такъв сериозен енергиен експерт, но това са фактите. Mm-hmm. Ние в един от предните разговори говорихме за тецовете в България. Yeah. С тези цени на екотаксите, които ние плащаме в Европейския съюз по отношение на зелената сделка, те достигнаха 90 евро на произведен мегаватт. Няма милост там. Няма милост. Ние така ли не ще ги плащаме. Ако този темп продължи, след няколко години тази електроенергия от тецовете просто няма на кой да бъде продадена. И това още повече е в полза на бързото започване на изграждането на и на първи и втори блок в АЕЦ Белене. Всъщност ние ги имаме, ние сме ги закупили. Да. Нали, както и на 7 и 8 в АЕЦ Козлодуй. Няма нищо лошо, нали, фактически някоя друга страна или друга фирма като Уестингхаус или френските големи енергийни дружества да ги изградат. Аз съм за да бъде в конкурентна среда, да се достигне абсолютно до най-добрия вариант. Абсолютно, а не абсолютно просто да приемаме една или друга компания, защото трябва да има, не знам, плурализъм. Тук не ми се струва, че е логичен. Тук прагматизма трябва да бъде водещ. Пък вече както излезат и покажат данните. Когато има санкции в световната икономика, може ли да говорим за някаква чиста пазарна среда? А въобще някога могли ли сме? Мисля, че не, конкретно. Често се оказва, че икономиката е конюнктура на политиката. Да, на геостратегията. По-скоро. Да, абсолютно си прав. Геостратегия, обаче каква е стратегията сега? Ако погледнем от малко по-високо ситуацията около страната и вътре в нея, нещата изглеждат доста шокиращи. Каква е вашата прогноза всъщност? Аз дори не съм сигурен как точно да формулирам ясния въпрос. Дали заради бъркотията вътре в страната или заради това, което се случва около нас, как да изглежда крайната картина след една година, да кажем? Много големи анализатори казват, нали, ние сме малка страна. Да, ама Швейцария също е малка страна, два пъти по-малка от територията на страната. Чехия също е малка страна, Унгария също, нали, бившите страни от Вишеградската четворка. Там има национални приоритети, има национална политика. Гърция също е един от балкански среди. Друг пример как страната така лавира между великите сили. Ние също, според мен, трябва да водим такава политика. Дори Черна гора е пример за това. Еми да. Тя е със сигурност много по-малка страна. По-малка страна, но виждате какви са промените там. Не знам, честно казано, така прехвърлянето от една към друга велика сила на 100%, за мен не веща нищо добро. Може би, като споменавам Черна гора, изборите там сега не е ясно какво точно ще доведат. Обаче политиката на Черна гора в икономически план е лесна за поглед. Там имаше инвестиции, идващи от Европа, там има инвестиции от Китай, там има инвестиции от Турция и Русия. Каквато и да е конюнктурата. И то говорим за големи инвестиции, каквито би могла да има страна като Черна гора, разбира се, с цялото уточнение. И каквито би могла да има България, с това е изключително важно геостратегическо положение, което взема на картата на Европа. Едно предмощие между Изток и Запада, между Азия и Европа. Някои страни като Гърция се, въпреки че Гърция е така последователен и член на НАТО и на Европейския съюз в тяхната политика, огромни инвестиции китайски се имат в тяхната економика, защо ги няма в България, например. И то при ситуация, в която Гърция беше политически нестабилна, знаем, че това е едно от основното изискване на инвеститорите, и меко казано, и ситуация, в която медиите казваха, че е фалирала. И въпреки това, и не само и американски инвеститори, и китайски инвеститори, и всякакви. Въпреки това, виждате каква е социалната политика в тази страна. Какви са пенсиите на гръцките пенсионери, каква е минималната и средната работна заплата в Гърция. Тя изпарва тази в Португалия и в редица други страни в Централна Европа. Факт. Само че ако погледнем и се върнем отново в нашата страна, макар че не бяхме много далеч от нея, съвсем близо, картината е много по-различна. Много по-различна. Това се дължи най-вече на вътрешните фактори ли? Еми да, в крайна сметка правителството е изцяло българско. Може ли да спорим за това? Не, има предвид, да, че в крайна сметка икономическата, социалната, финансовата политика, която е имплементирана в държавния бюджет, се предлага от български министри, от българско правителство.
Очаква се да излезе този бюджет и ние с него започнахме разговора. Скоро ще го видим. Не знаем какъв ще бъде. Тогава може би ще коментираме, но... Да, аз пак казвам, аз смятам, че с 3% бюджетен дефицит няма как да се финансират такива големи социални разходи. Още пък го казвам. На същия фон обаче, даже много ясно искам да задам този въпрос, но от последните дни ставаме като че ли свидетели на още една атака срещу още един бранш. Аз поне така го разчитам, да, български, и то е туристически. В Украина се случи нещо фундаментално този път. И говоря за язовир с размер, може би, от тук до Стара Загора, от София до Стара Загора. Огромен язовир. Огромно съоръжение. Как коментирате този въпрос и той касае ли ни и нас? Ами, редица експерти се изказаха и казаха, че е твърде вероятно, нали, все пак Черно море е едно вътрешно континентално море. Няма такива сериозни течения, каквито са в Световния океан, но е твърде вероятно тези тази част от Днепър, която изтича, нали, тъй като той се влива в Черно море, да в момента цялото понеже гледах снимки от крайбрежието на Одеса, например, вече там има тези отлагания. Кога ще дойдат на територията на страната, колкото се може по-бавно, нали? Защото наистина това ще рефлектира върху цялостната екология на нашето крайбрежие. Безспорно. Но пък днес, като гледах блоковете на някои медии, ми се стори, че даже се опитват да внушат малко повече, отколкото е... Да, мисля, че е малко пресилен въпроса. Но на фона... Разбира се, е ключов, обаче е повече ключов за там, където се е случило. Аз не искам да го уважа, наистина е фундаментално. То фактически въпросът опира до това, кой е взривил стената, нали? Най-важният въпрос, много бързо и манипулативно се подминава. Кой има интерес от това? Остава много малко време обаче до края на разговора. Няма как, тъй като езовирната стена е в зоната на влияние на Русия, няма как за мен руската армия да го е направила. Просто причина, че... Нямаше ли интерес преди една година, да кажем, ако... Точно така. Това рефлектира върху целия полуостров Крим, тъй като той ще остане без вода, нали? Няма как да изложи на такъв риск това население, което е и около езовира, и в Крим. Не знам. А пък и позициите на самата руска армия са застрашени от... Ма те и фактически медиите, които предават тази причина, не са много наясно с това. Да, излезе информация, че някакъв сейзмологичен институт в Румъния, сега в Норвегия, засяка от този взрив добре, но това не доказва нищо, често казвам. Да, не само, че не доказва, и за пореден път виждаме това странно обяснение, как Русия бомбардира сама себе си. Това го виждаме вече за трети път. Как бомбардира атомната електроцентрала в Запорожие. А Москва дори? Да. Абсолютно. Което е нонсенс за мен, абсурд. Господин Попов, нашия разговор върви към своето обобщение, а само след минути пък зрителите ще имат възможността да видят и заседанието на Висшия съдебен съвет. Какво очаквате от него? Честно казвам, аз не ме разбирате погрешно това, което ще кажа. Аз съм юрист. Разбира се. Аз съм изключително стричен наблюдател. На мене ми се струва много лековато да се отнеме, нали, т.е. да се свали от длъжност главен прокурор, като причина, че е казал някаква фраза. Още повече, че той е бил под афект. Ами ще следим, разбира се, какво ще се случи. Не ми се вярва. Тоест, ние ще бъдем, както пак ще бъдем някакъв прецедент в европейската световна история, нали, главен покор да бъде сменен заради това, че е казал нещо конкретно. Определено странно. То не знам, ако това се прилагаше като принцип в Народното събрание. Да, половината от депутатите ни трябваше да бъдат, да и съвземе имунитета, нали. Те не го дават. Да, за съжаление. Това може от същата странна практика. Винаги през годините, когато имунитет е бил искан, се е давал. Аз мисля, че има други, нали, по-сериозни основания за искането на имунитета на главния прокурор, но това според мен няма да мине. Така си мисля. Ами ще продължим да следим. Ще продължим да следим, както разбира се, и ситуацията около по-ясно политическите поне събития. Очаквате ли кратък хоризонт на това правителство? 2 минути остават и сигурно ще бъде трудно да се коментира. Да, но за мен първо няма да изкара 4 годишни мандат при никакви положения. Правителството според мен ще бъде до края на годината. До края на годината? До края на годината, когато се приемат по-важните закони, докато се приеме бюджета на страната. Очаквате ли от това правителство различни форми на екстремизъм или по-скоро оцеляване? Много ме притеснява, честно казано, военният ни министър. Поне мен лично. Няколко министри много ме притесняват. Защото първата му среща с, нали,
той си го каза, нали, преди, знаеме неговите тези по отношение на войната с Украина, но си мисля, че по-важно за него трябва да е българският суверенитет и състоянието на българската армия, нали, и вече останалите неща, нали, за свързани с помощта, която трябва да се даде на Украина, но той дава други индикации в момента. Така е. Благодаря ви, господин Попов, за този разговор и за отговорите, които дадохте. Уважаеми зрители, видяхте и разговора с нашия събеседник Валери Попов, финансист, с който си говорим по много въпроси, които интересуват всички нас. Ние пък сега ще ви дадем възможност да видите какво се случва на заседанието на Висшия съдебен съвет. Така ще се разделим днес. Останете и проследете, за да можем и да бъдем информирани. Така, екипа подготвил днешното предаване. Ви желая хубав и смислен ден.